Здравейте, хора! Днеска се намираме в Фонси 2. Не съм снимал от много време видео Фонси 2. Нека поснимаме малко и на нея. Днеска ще караме този автобус Манес D200 по линия 137 в посока Радол Спандол. Извинете, ако не е някой мръсен автобус. Ей, хай, ще съберем доста количество хора. Хало. Хало. Е-е-е. Съм ще стане протонен. Ало. Ало. Значи хора, ще се видим, когато всички хора се качат в автобуса. Тук сме хора, сега продължаваме. Доста хора се Hallo. Guten Tag. Boah, es ist kalt hier, wie im Kühlschrank. Ja.
Hallo. Das ist ja unglaublich. Er hat da seinen Führerschein gewonnen. Aber hallo. Oh, was ist das denn jetzt hier?
Добре, хора, това беше видеото, надявам се ви е харесало. Ако е така, поставете по него лайк, абонирайте се и от мен, хора, чао!